на живо. Сега отиваме към една друга тема. Тежката катастрофа с румънски автобус в събота, при която загинаха 4 души, отново извади на дневен ред недостатъците на пътната инфраструктура у нас. Кои са най-често срещаните причини за възникване на произшествия? Достатъчно обезопасени ли са участъците в ремонт и могат ли да бъдат избегнати тежки инциденти? Това ще попитаме сега Наталия Йорданова. Наталия, здравей! Лора, здравей! Напълно си права. След всеки един такъв трагичен инцидент, ние започваме да се задаваме много въпроси защо се е случил. Само да уточним, че до този момент прокуратурата в Велико Търново, както и следователите от Националната следствена служба, се въздържат да коментират други причини, освен човешка грешка за конкретната катастрофа, която стана малко преди Търново. Тук на този изключително натоварен път Русе-Бяла Велико Търново път, който може би е един от с най-висок травматизъм в страната. И при мен е пътен експерт и съдебен експерт. Това е инженер Живко Гелков, когато точно това ще попитаме. Добро утро първо. Добро утро на вас и на зрителите ви. Вашата практика какво е показала? Най-честите причини за пътно-транспортните происшествия, вие правите експертизи точно в този пътен участък. Две са групите происшествия. Това са обективни и субективни фактори, които влияят за възникването, но основното е субективният фактор, т.е. действие на участниците в движението с човешката грешка. Правилата за движение и това често води до пътно-транспортни произшествия, обикновено с тежки последици. Инженер Гелков, ние с вас току-що коментирахме пътната инфраструктура не само в този район. Личните ми впечатления, пътувайки през нощта към мястото на катастрофата, че доста от участъците, които са току-що асфалтирани, нямат маркировка. Летен сезон е, много хора има по пътищата. Какво трябва да се направи, за да се избегнат такива инциденти по самата пътна инфраструктура? Отговорът е ясен. Това е ремонтите да се извършват качествено, за което обаче трябва да има съответните проекти, да се използват качествени материали и онова, което е също много важно, маркировка, сигнализация. На много места липсва маркировка или тя се полага, но след около месец най-много маркировката вече се залишава, т.е. използват се некачествени материали за полагане на маркировката. А що се отнася около самия път инфраструктурата, това, че често не виждаме знаците, че дърветата са много и растителността е много? Прави впечатление, дори тук наблизо има една хоризонтална крива, която е между ЖП линията и пътя. Там в този участък има много дървета, храсти, както тук край нас, което е. И това ограничава много видимостта. За да се реши проблема, поддържащите пътя са избрали най-ефтиното. Поставили са пътен знак, ограничава 60 км в час. Това обаче не решава проблема, че няма видимост в тази хоризонтална крива. Така че хората, които се занимават с осигуряване на пътната безопасност, по поддържане на пътища, по проектиране, по извършване на ремонти, трябва да вършат това качествено. И да има, може би, по-строг контрол върху тези дейности? Контрол винаги трябва да има. Има в АПИ, има съответната структура, в пътните служби по области има хора, които се занимават с пътната безопасност. Това са техни задължения. Благодаря. Не е на БГТО, не е на КАТ да... Те трябва да установят грешки и нарушения, които се извършват. Благодаря ви. Както разбрахте, два основни фактора очерта моят събеседник за причините за пътно-транспортни произшествия. Най-основният е човешкият, явно. И ние не спазваме правилата за движение. Това е едно на ръка, така е. Наталия, благодаря ти за това включване. Опитваме се обаче да търсим и отговора пък на другите въпроси, които се пораждат. Върху каква пътна инфраструктура се движим ние, доколко наистина фактора за качеството на пътя, маркировката и всички необходими елементи на един пътен участък биха могли да бъдат предпоставка, освен липсата на човешко внимание и бдителност, до такива сериозни и тежки инциденти, като тази катастрофа с румънски автобус. Богдан Милчев е тук при мен, който е председател на Института по пътна безопасност. За пореден път, между другото, след всеки такъв инцидент, излизате с позиции, не само вие, изобщо пътни експерти, организации, настоявате за спешни мерки. Не знам обаче тези ваши предложения докъде стигат. Здравейте, добре дошли. Здравейте.
Е, какъв е вашия анализ, като теглим чертата, вече колко дни минаха от този инцидент? Какво успяхте вие да набавите за себе си като информация за състоянието на пътя, изобщо фактическата обстановка за този конкретен инцидент? Значи конкретният инцидент, ако ние днеска го разглеждаме, няма да разбереме нищо. Защото това, което се случва там, се случва след няколко часа някъде другаде. Това, че вие давате гласност на този инцидент, че има повече жертви, но дали ще означава, че на друго място не се е случило същото. Но ако погледнем глобално картината, виждаме, че от 2 август до 5 август, за 4 дни, има повече от 70 тежки произшествия, с 13 загинали и над 90 ранени. Когато върнеме статистиката на годишна база, на задна дата, на задни години и сравним огледални периоди, ние виждаме, че в момента се намираме в безпрецедентна криза на транспортната ни система. Той не е просто пик. Ние сме вече в кризата, тъй като този пик той продължава още от миналата година. Ние постоянно вървиме нагоре. Ние не знаем до къде ще стигнем. Сега казвате от 5 август до 13 до 8, или 15? До 8, за 4 от дена. От 5 до 8. Да. И тук, вижте сега. А това не е ли обвързано и с интензивния трафик? Сега много хора... Значи ние сравняваме огледални периоди. Миналата година също е бил интензивен трафик. Прав сте, съгласен. Второто нещо, вижте, има нещо друго. Когато трафик е интензивен, ние трябва да управляваме риска. Когато е по-малко интензивен трафика, проблемите са още по-големи, защото тогава може още по-бързо да се кара. Когато има задръстване на магистралата, стават много катастрофи, но жертвите са по-малко, защото скоростта е по-малка. Разбирате ли, че това е цяла наука за управлението на риска? Но защо се случва това така? Тук изводите, ние направихме така един много сериозен доклад и анализ. Добре, защо ние през последната година и половина вървиме постоянно по спиралата на увеличаване на жертвите? И какъв е извода всъщност? Извода е... За 4 дни да достигнем вижте, такива... Това не се случва, понеже сега има служебно правителство. Или преди това е имало друго правителство. А да, много не ми се иска да влизаме в този вид обяснение. Да, но истината е само една. Че ние имаме държавни институции, които работят в режим на клептокрация. И за да стане ясно на вашите зрители, какво искам да кажа, това означава, че държавните институции работят за самите себе си. Те не работят за обществения интерес. Те взимат решения, които обслужват тях самите. И понеже трябва доказателства за тези думи, аз ще ви дам един конкретно доказателство от вчера. В Нова телевизия, в сутрешния блок, беше представител на основната институция, която трябва да управлява риска, а именно Държавната агенция за безопасност на движение по пътищата, който си послужи с откровенни лъжи и манипулации. И веднага казвам за какво имам в предвид. Водещата го попита, тъй като преди това аз бях в ефира и исках да го попита. Защо 3 години от създаването няма оценка на риска? И тогава той каза, не е вярно, господин Мълчев лъже, има. В същото време, истината е, че преди 2 месеца Димитър Илиев, който беше станал председател, заедно с главния секретар, ни извикаха от института и поискаха да им предоставиме нашата методология за оценка на риска, защото ти не можеш да оцениш риска, не можеш преди да го идентифицираш, а за да го идентифицираш ти трябва методология, която да е нормативно приета. Надявам се, че в случая говорите не за това, че някой е откраднал вашата методология. Не, никой не е откраднал. Не, няма. Че няма. Ние не говорим за открадване. Те ни дори не са направили. И само да завърша. Казахме, че служебното правителство дойде с нагласата и президента го представи, че една от приоритетите ще бъде пътната безопасност. Така. Но вече една седмица ние не виждаме план за действие. Не ни е представен конкретен план. И тогава Държавната агенция какво отговори вчера? Че такива планове имат всички министерства. Но това са плановете от 10 години назад, които се преписват. Ние искаме, ако приоритизираш един проблем, да дойдеш с план за действие, с екшен план, който да има конкретни действия по конкретни часове, а не с елементарни акции, за които коментирахме миналия път. За това настояхте за екшен план. Какво включва този екшен? Вече в конкретика да влезем, как да се намалят катастрофите. Има ли рецепта за това нещо? Няма рецепта на този етап, защото аз ще ви дам още един пример, за да разберете, че ситуацията е безнадежна. Говориме вече и за кадровото обезпечаване на самите държавни институции. Агенция Пътна инфраструктура за година и половина се смениха 3 ръководства. Така. Но те се разправят за пари, да плащат пари и за поддръжка. В същото време магистрала Струма, която е по оперативна програма,
при която парите са дошли и ги има. Тунел Железница е готов от 6 месеца. Трябва 700 метра, тъй като има свлачища преди тунела и около 700 метра след тунела, да бъдат възложени геоложки проучвания. От година и половина не се възлагат, а парите ги има. АПИ няма капацитета, няма професионализма, с който да можем един готов тунел, който струва 200 милиона. Година и половина ние го играеме на тука има, тука няма и те не знаят какво да направят. Това е така. Ма не, вижте. Знаете ли защо въздъхвам? Предполагам, че много от нашите зрители в момента са минавали по автомагистрала Хемус и се замислих, че тунели ремонтираме. Аз не си спомням тунела в моя съзнателна възраст на Хемус да е нямало ограничение в движението на тунелите. И вчера минах оттам, опашките са километрични. Значи, неспособността на държавните институции да управляват риска е ключов. Какво трябва да се направи в този екшен план според нас? На първо място, тъй като разбрахме, че Държавната агенция за пътна безопасност е възложена на ресора на министър Демерджиев, който е и вицепремиер. Министър Демерджиев трябва незабавно да използва този инструмент за управление на риска, чрез него да започне обучение и методология на своите пътни полицаи, които да започнат да контролират движението в движение, да започнат да контролират движението с други методи, като широкообхватни метод и съвсем по друг начин да започне да изглежда. А пътната инфраструктура, маркировката, ето сега, в участъка, където стана тази катастрофа, маркировка не видях. Само да ви кажа, ние не можем да оправим този месец пътната инфраструктура и маркировка. Факт. А ние имаме нужда, казахме, въпреки, че не съм сигурна, други държави могат за един месец да оправят. Не можем да го оправим, нито имаме капацитета. Говорим за реални неща. Тук въпросът е такъв, че ние имаме в момента криза. С това започнахме разговора. Кризата е вече, когато бомбата е гръмнала. Кризата не е и ние трябва да се възстановим от тази криза. Не говорим за превенция, за работа вече. А тук говорим за екшън план. Да. Не случайно го казваме. Не за общи приказки, за субективни, обективни и как, колко е сложно. Говорим, че трябва да се набележат краткосрочни действия тази седмица, следващата седмица, за да овладеем тази пандемия от жертви. Защото след една седмица вие отново ще търсите експерти да коментирате поредната тежка катастрофа. Много е жалко това. И не на последно място. Финал. Президентският съветник Копринков трябва да спре да се меши в кадровите решения на трите водещи министерства, в Института за пътна безопасност. Тук вече пристигна. Казвате нещо, което, ама не, искам да кажа честно, аз факт, или нашите зрители няма как да го знаят. Ще го разберат. Когато той се обажда и започва да уволнява хора, президентски съветник с SMS до министъра на регионалното развитие. Казвате и неща, които не знам дали могат да се докажат, да ги казвате. Мога да ги докажа. След като ги казвам, аз мога да ги докажа, защото хората дойдоха при мене. Значи, знаете ли, Института за пътна безопасност е една платформа, в която всички недоволни и от Борисов, и от Кирил Петков, а сега и от служебното правителство, те идват при нас и дават тази информация. Затова ние сме толкова актуални и толкова конкретни и винаги казваме истината. Ще потърсите ли вие служебния кабинет? Ами, надяваме се с господин Демерджиев да му предложим конкретните решения. Той може да стане министъра, който наистина да даде началото на промяната. Добре, държим връзка с вас. Ако това се случи, разчитам да ни дадете знак, за да ни кажете равносметката от тази среща и дали са набелязани вече тези мерки в този екшън план, за който вие настоявате. Благодаря ви, господин Милчев, че бяхте в нашото студио. Успешна седмица и на вас да пожелая. Сега бързо